Здравейте, приятели, и добре дошли отново в нашия канал. Пакета, който вече виждате на вашите екрани и аз отварям, е пълен с кокосови стърготини, които ще използвам, за да направя много вкусен кекс без брашно. Наричам го кекс Баунти, понеже много наподобява вкуса на десертчетата Баунти. Е, при наличието на толкова кокосови стърготини няма на какъв друг вкус да наподобява. И така, ще бъде лесно, интересно и, уверявам ви, много вкусно. Гледайте до края. Ето това са 250 грама кокосови стърготини, които обаче ще оставя на страна, защото сега ще продължа с останалите продукти. А те са яйца. В купата ще чукна 3 яйца. Към яйцата добавям захар и 250 мл сметана. След като тези продукти са в купата, започвам да бъркам, за да могат да се смесят. Сега добавям кокосовите стърготини и 6 грама бак пулвер. Отново разбърквам хубаво. Ето така изглежда сместа след едно хубаво разбъркване. Остана само към нея да добавя 50 грама шоколадов чипс, черен шоколад. И отново разбърквам внимателно. И с това се изчерпват продуктите за тази рецепта. Забелязахте ли нещо интересно? Няма брашно. В този сладкиш брашно не се използва, което означава, че сладкиша е безглутенов, точно защото няма брашно. И така, сега ще покрия с фолио чинията, купата по-скоро, и оставям да престои някъде около 20-тина минути, тъкмо докато измия съдовете, които изцапах вече. Ще престои и след това ще го пека. Ето я сместа след около 20-тина минути, които престоя на страна. Аз вече съм включила фурна, за да загрява на 180 градуса, защото е време за печене. Това е тавичката, в която ще пека сладкиша. Леко съм я намокрила тук, за да мога по-лесно да сложа хартията за печене. И сега изсипвам сместа вътре в тавичката. С помощта на лъжица отгоре заравнявам. И сега тавата отива във фурната. И след 35 минути прекарани във фурната, сладкиша брауни вече е готов. Вижте отгоре какъв хубав апетитен цвят се е получил. Ето го и отстрани. Вижте, просто е прекрасен. Ухае на кокос, направо не мога да ви опиша, толкова хубаво, толкова нежно, приятно. Сега ще го нарежа. Режа го на квадрати. Извадим едно парченце, за да видим как се е получил. Вижте колко добре изглежда, как хубаво се е изпекал. Отгоре и отдолу има страхотни корички, а в средата е мек, сочен и ухае страшно много на кокос. Изключително вкусен десерт, който заслужава да бъде опитан. Затова ви призовавам да си го направите. Лесен е, сами видяхте, без брашно е, с много малко продукти, така че не виждам нещо, което може да ви спре, за да си го направите. Благодаря ви, че бяхме заедно, приятели, и ще се видим в следващото видео. Чао от мен! Я да го опитам. Вижте го просто. Вижте го. Страхотен, страхотен. Само ако можехте да го опитате, толкова е вкусен. Чао!